за устни на Raude. И взех от една страничка в Instagram и ми излязоха около 55 лева с доставката всеки. Сега ще ви покажа как стоят. Започваме с този, който е в цвят еспресо. Това, което мога да кажа, защото не си го слагам за първи път, е, че първоначално цвета е много по-пигментиран, а някак с носенето остава само блясъка и цвета изчезва в един момент. Ето го и цвят Jelly Bean, който между другото очаквах да е по-розов. Той всъщност по-скоро е прозрачен с блестящи златисти частици. И ето как изглежда и той. Двата имат много блясък, но дали си струват? При този забелязах, че се получава един проблем, че става на топчета. Така че да, хубави са, но честно казано имам и доста по-любими.